Няма да взема управленски решения на базата на политически искания на опозицията, заяви във Варна Сергей Станишев в отговор на въпрос дали смята да освободи съветника си Азер Меликов от ръководния пост в борда на информационно обслужване, както поискаха от опозиционните сили. Аз няма да взема управленски решения на база на политически искания на опозицията. Според министър-председателя, Азер Меликов не може да манипулира изборните резултати. Станишев определи това предположение като чисто безумие. Информационно обслужване осъществява преброяването от 2003 година на всички избори. В това число, със същия състав на ръководството през 2007, на изборите за Европейски парламент и на изборите за местни органи на самоуправлението. Знаете, ако става дума за манипулации, изборите бяха тогава спечелени от други политически сили. Говоря като брой гласове общо. С 5000 гласа ГЕРБ спечели европейските избори. Да се внушава, че Меликов може да повлияе на вота, е опасно внушение за демократичния процес, а и досега не съм чул опозицията да се оплаква от преброяването или от резултатите от изборите, допълни премиерът.